пореден корнер в срещата на биската игра. Футболиста Ботев, удар на Ковачев, 2-1. Светкавичен обрат за Арда. Гол майстора отново се казва Светослав Ковачев. За отрицателно време буквално домакините успяха да обърнат развоя на срещата и нанасят съкрушаващ удар върху Ботев Пловдив. Дори чисто психологически, ако искате, уважаеми госпожи и господа. Тъй като за нито един футболист определено не е лесно, след като успял вече да извоюва преднина, да я загуби за толкова кратко време. Около 150 секунди, приблизително, разбира се, бяха нужни на Ковачев, за да се разпише. Сякаш и топката се отклони от някой от множеството футболисти пред Аргилашки. Може би това повторение ще ни помогне да преценим. Това обаче няма кой знае какво значение, тъй като гол е факт.